Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, днес играеме Run or Die на GTA 5 онлайн. Както виждате, единият тим трябва да стигне до Бузърда, това беше май хеликоптер или нещо подобно, а другият трябва да се опитва с кола да ги спре. Както виждате, Баумапа Злати е тук също. И F1 Sprint е тук, само че той е в други отбор. Искам да се извиня за това, че не съм стримвал и днес може би няма също да има стрим. От два дена съм с висока температура и просто нито ми се снима, нито ми се стримва, но както виждате, поне снимам, защото не искам да ви оставям без клипове. Така, като гледам, ние май ще тичаме. Я да видиме. Никаква идея. Оле, мале, да! Оу май гад! Това ще бъде болезнено. Така, пичове, давайте! Тук може за малко да бъда сейф. Някой да не ме отнесе през другото време. Let's go! Някой паднаха долу. Cool. Оле! Оу, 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 оу! Спринта загина. Рип спринт. Искам си танка, искам си танка. Газ, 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 газ. Хе-хе-хе! Още от първия път. Аз директно ги бутам от тука. Добре, бе! И Злати ще го мина от първия път. Найс. И са точно! О май гад! Точно не! Fuck you! Ужас! Точно на края! Не! Време е да си отмъстим. Затова дето ме убиха точно на края. Все пак успяхме да спечелим първия рунд. Остана един от нашите, който премина успешно и направо ги разби. Направи 6 убийства и браво на тоя пич. Сега е време аз обаче да започна с убийствата. Fuck! Първи пропуск директно. Фак! Хора, много е напрегнато! Ужас, ужас, ужас! Не трябва да им даваме, не трябва и да падаме. Защото като падаме, виждате колко се бавим. А, то остана ли малко друг път. Как го настъпих по глезера? Ау! Не успях. Като някои животни сме ние. Ужас, колата ми се обърна. Але не, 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 има още доста, има още доста. Така че, виждате, аз с кола го минавам бавно, пък представям си те. Според мен ще го спечелим и този рунд, но следващия няма да бъде толкова лесен. То спич се самоуби. И GG! Сега вече този рунд е много важен. Водим с 2-0, но все пак нищо не се знае все още. Гледат им вържа следващия път или... Ей, сега ни убият. Според мен сега има голям шанс да ни убият. Все пак не сме кой знае колко хора. Пък като гледам нашите как тичат на купчинки, това им дава невероятната възможност да бутат много хора. Баси късмета, никой от нашите не падна. Ле-ле, ле-ле, спринта загина. То спича си дяфака там. Започка лека полека да измират нашите. Много ченс, много ченс, просто май. Някой. То спич дето преди ни изкери. Ужас. Как да мина през тези, бе? Аз съм прецакан. Някой трябва да ми помогне. Пичове. I need some help. Але, господ, Злати. Не мога да премина от тук, някой трябва да ми помогне. Ууу, краката ми! Смазаха ме! Ау! Това заболя. Както казах, нищо не се знаеше и ето че ни убиха. Шанс, аз там нямаше как да премина, не знам.
Не знаех какво трябва да направя. Трябваше да имам невероятен късмет да скоча чак до другото, но както виждате не успях. Така, все пак, добре ме клъцнаха. Оу. Самоубий се. Браво е. Още тук ще ги изкемпя. Не успях. What the fuck, този пич оцелял чак тук. Не си мислете, че не сте уязвим. Фак. You are a ninja. Майко, направих ли ви на пастет? Брат, давай, защото ще те бутна директно от това. Не мога. Няма бутане за жалост. Не, че тази карта е много готина. Не виждам начин за читване, така че е кул. Ооо, кво? Закачихте! За кръка! Прецедно хора могат да твърдят, че това ще бъде по-забавно, като сме по-малко хора. Защото в обеда, като сме много, да, ние имаме много животи тук. Но пък те са много повече. И става много, много по-трудно. Така че, може би ще е по-трудно, когато... Да, всичките решиха да се изхвърлят по едно и също време. Много умно от тяхна страна. Дай! Гоу, Power Ranger! Кой е умрял? Никой за сега. Крадецът тръгва смело напред! Той атакува! Успява да оцелее! Араме, моя! Гастичка Power! Дай сега! Пази се мен! Дай, бързо! Много бавно ги прескачвам, тес! Мале! Еба си късмета извадих! Ужас! Мръдни се! Туфлек! Не мога да се кача! Добре, качи го. Газ! О, добре! Не! Fuck you, man! За малко! Добре, хора, време може би и за последният 6-ти рун, понеже водиме с 3-2. Кво стана с гласа ми, бе? Риб глас. Риб първи човек. Брат, защо е? Защо? Мале, скочка ми отгоре 200 маймуна. Един се самоуби, друг се самоуби, останаха само тримца. Изи. Fuck you, не успях. Това ще бъде лесно са. Двама срещу шестима, мисля, че нямат никакъв шанс. Сега ще им наскачваме, като акули ще бъдем. Опа, единия се целуна със земята. Как Злати се качил там? Злати е малумен. Кво? Засилката не ми достигна. Той Злати иска да стигне преди него. Той ще го направи. Стига да не се хвърли. Този май умря обаче. Държи се. Брат. Загина. Еми, rest in peace, хора. Това ще бъде матч уинър и много лесна победа. За жалост обаче аз не направих кой знае колко убийства, но $20 000 за това. What the fuck? Това си заслужаваше адски много. Та хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, искате да гледате още подобни клипчета, харесате този клип, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, че линкове към всичките ми социални мрежи може да намерите в описанието. И бай-бай!